Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия Code Health TV. Здравейте и от мен. Темата днес в първата част на предаването. Кои са изследванията, които непременно трябва да си направим, ако имаме прекаран COVID-19? Познаваме вируса от 2 години, но доказателствата, че може да остави траен отпечатък върху здравето ни, вече са достатъчно. За значението след болестта ще говорим с доктор Зоран Станков, който е ръководител на сектор ендоваскуларно лечение към университетска болница Аджибадем Сити Клиник. Здравейте, доктор Станков. Здравейте. Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Приятно ни е, че сте тук и сме сигурни, че ще бъдете доста полезен. Колко важна е оценката на сърдечно-съдовата система след прекаран коронавирус? Една от основните и най-важните оценки, това е оценката на сърдечно-съдовата система, както и на белодробната система, разбира се. Но с един преглед на сърдечно-съдовата система, т.е. една електрокардиограма и една ехокардиография, ние индиректно може да оценим и състоянието на и увредата на белия дроб, т.е. дали има повишено налягане на белия дроб, повишено съпротивление на алвеоларно ниво, тъй като, нали, знаем, че COVID-а най-често прави пораженията на алвеоларно ниво, т.е. там са микротромбозите, за които вече имаме такива данни и вече по-голема яснота за всичко това нещо. Както знаем, всички вируси увреждат сърдечно-съдовата система по 2 основни механизма. Едното е миокардити, т.е. това е възпаление на самия сърдечен мускул, и другото осложнение е перикардити. Това са двете най-чести осложнения при вирусите, както казах. И заради това ни е необходимо да направим тези профилактични прегледи при пациенти, които са изкарали този вирус. А какъв е препоръчителният набор от изследвания, които трябва да бъдат направени? Има ли значение възрастта на пациента или колко тежко е прекарал този вирус? Много е интересно, че при това заболяване при мен идват пациенти, които са го изкарали съвсем леко, но оплакванията им продължават доста продължително. Такива, които са го изкарали доста тежко, но в ранния период, след вече когато те са излекувани, са без оплаквания. Така че това заболяване няма някаква константно протичане, да кажем, при всички хора протича по един и същи начин, и има значение как са го изкарали. Не, напротив, има хора, както казах, които много леко са го изкарали, но много по-продължително. И тези хора задължително трябва да си направят тези профилактични прегледи, т.е. да си изследват кръвната картина, за да се види как е състоянието, да си изследват коагулацията, т.е. съсирваемостта на кръвта, изследва се белега ИНР, което при много от хората е в норма, но завишава дедимера. Дедимера е един от основните белези, които са за образуване на тромби в човешкото тяло. И при тези изследвания дедимера, заедно с пълната кръвна картина, е един от основните показатели, които трябва да бъдат изследвани. Така, дава се вече огромно доверието към лекарите и има дори организирана кампания за прегледи след прекаран коронавирус. Ходят ли пациентите или все още се притесняват? За съжаление или за щастие, през последния един месец 90% от хората, които преглеждаме в нашата болница, идват за прегледи, са хора след COVID, които идват да видят какво е състоянието на сърдечно-съдовата система, какви са пораженията, които този вирус е нанесъл. В тази връзка, колко време след прекарана коронавирусна инфекция е нормално да се отиде на такъв преглед? Максимално бързо. Т.е. след изтичане на периода, в който пациентите са в карантина, е най-добре тогава да отидат и вече да си направят тези допълнителни изследвания, ако не са направени, докато са били хоспитализирани. Ако са били хоспитализирани, защото знаем, че само тези, които са в средно тежко и тежко състояние, ги хоспитализираме, за да ги лекуваме болнично. Останалите хора се лекуват вкъщи. Не казвам, че се лекуват сами, но се лекуват от лекарите, личните лекари и специалистите вкъщи. Така че за тези хора е много важно да се направи един функционален преглед, след като им изтече карантината, за, както аз казвам, да се знае изходно какви поражения има този пациент, и от тук нататък, вече когато след 3-4 месеца нещо се появи, да не се чудим дали това е поражение от COVID-а или е съвсем нещо ново и странично.
Вероятно, все още е много рано за обобщения и за някакви масови изследвания, но все пак, какви са вашите наблюдения според едно от най-авторитетните медицински издания Lancet? До година след това е възможно човек да има поражения върху организма си, а пък до 6 месеца след прекаран COVID може да има симптоми. Както ви споменах в началото, този вирус е доста, доста неясен и няма една праволинейност нито на симптомите, нито на продължителността, нито на пораженията. И при всеки един от пациентите протича различно. Аз имам пациенти, които преди 4-5 месеца са го изкарали и продължават да са симптоматични. И такива пациенти, които на втората, третата седмица след лечението вече нямат никакви оплаквания и се чувстват, т.е. връщат се към нормалния начин на живот. Така че няма как ние да направим данни все още е много рано. Трябва да минат поне 2 години, да се изследват много хора, за да имаме натрупано достатъчно данни за това как ще продължи, какво ще намерим при тези пациенти като поражения. Както няма и протокол, световен протокол все още за самото лечение. Все още протоколите са на всяка организация, даже на всяка болница се създава собствен протокол на базата данни от множество клинични проучвания, които се публикуват и търсим и в лечението, и в профилактиката, и във всички тези неща това, което дава най-добри резултати. Но все още 100% нямаме нищо при този вирус. Кои са най-честите странични ефекти, които могат да бъдат забелязани, дори и след като е излекуван пациентът? Пациентите, които идват при мен, които са карали, най-честият симптом е задух. Трудно възстановяване на нормалния физически капацитет. Нормален физически капацитет означава това нормално да се извършват ежедневните функции. Другото, много често оплакване от страна на сърдечно-съдовата система е сърцебиенето. Много често срещано. Мога да кажа, че от пациентите, които са били при нас, за разлика от при другите вируси, където миокардитите, което е най-тежкото осложнение на вирусните инфекции за сърцето, са много редки. Не сме ги засичали. Тоест, помпената функция, защото имаше едно немско проучване излезна, в което при направен ядрено-магнитен резонанс откриха много висок процент на миокардити. Но тези миокардити не увреждат помпената функция на сърцето, което е добрия белег. Защото, както казах, преминали над 1000 пациенти за последния месец в нашата болница с COVID, който са го изкарали, имаме един миокардит, който е увредил помпената функция на сърцето, което е доста по-добре, защото, пример, грипния вирус причинява много по-често миокардити, които увреждат задългосрочно помпената функция на сърцето, т.е. един млад индивид започва да страда от така наречената сърдечна недостатъчност. Сърцето не може да изпомпва кръв. Това са основните неща, които забелязвам. Перикардитите са доста редки, също така. Доста по-редки, за разлика от при другите вирусни инфекции. И това са добри неща за хората, които са карали COVID. В смисъл, дългосрочно и перспективно, поне нямат тези сериозни увреждания, които причиняват другите вируси. Възможно ли е един човек да е прекарал леко COVID? Казахте, че може след това да има доста дълъг период от време, симптоми или някакви странични ефекти, но може ли те да са дори по-тежки, отколкото самото прекарване на болестта? Вижте сега, по време на когато те са прекарвали COVID и са били изолирани, те до дадена степен не са имали физическо натоварване, защото препоръчва се покой, почивки и може да им се струва, че след като вече опитват се да започват нормалния начин на живот, т.е. като се мислят за излекувани, те виждат, че не могат да си извършват нормалните ежедневни функции. И може би заради това субективно изглежда, че периода след острата инфекция е по-труден или по-трудно го карат. Така че няма такива данни за дългосрочното, че може да има задълбочаване на симптоматиката. Въпреки че имаме много осложнения, които белодробният тромбоемболизъм според много от литературните данни е около 20% причина за смъртните случаи. Сега имаме наплив на пациенти, които са го карали COVID-а
и идват при нас с белодробен тромбоемболизъм. Тоест, големите тромби, които са в кръвоносните, вече в кръвоносните съдове, не в алвеолите или в, на микроциркулацията, а тромби, които са се образували в големите съдове, попадат в белия дроб и причиняват белодробен тромбоемболизъм. За последната седмица ние сме лекували по 3 пациенти на ден с това сериозно заболяване, пациенти изкарали вече COVID. Така че ето още една причина да не сме спокойни, че като е отминал COVID-а и ние вече без да се направи добър клиничен преглед и пълни кръвни изследвания, че сме напълно излекувани. Това е моята препоръка, особено към хората, които са се лекували в домашни условия. Вашите впечатления в работата ви с пациенти, по-чести ли са последващите ефекти при жените или при мъжете? Нямам такова впечатление да има разлика в пола. Да. То няма разлика. Интересното на този вирус е, че в едно семейство, в което хората един от друг се заразяват, с един и същи вирус, протичането е съвсем различно. И имам семейства, които, примерно, жената го е карала по-трудно и обратното. Така че не съм попадал на такава статистика и корелация между половете, дали има разлика в протичането. А човек, който е здрав, който не е имал сърдечно-съдов проблем преди прекаран COVID, възможно ли е да развие такъв след като е преминал коронавируса? Да, точно това казах. Белодробен тромбоемболизъм е заболяване на сърдечно-съдовата система. Тромбите от дълбоките вени или повърхностни вени на долните крайници, най-често дълбокия венозен емболизъм, става белодробен тромбоемболизъм, като тромбите от краката мигрират в белия дроб и запушват белодробните артерии. Това е едно от най-често осложнения, както казах. След това са миокардитите, които, слава Богу, функционално, като се направи изследване на пациента, са редки, въпреки че при ядрена магнитен резонанс, както казах, в Германия в едно проучване е показано, че е доста висок частотата, и ритъмно-проводните нарушения, които също така са доста чести. Т.е. сърцебиенето е доста чест симптом в дългосрочен план след изкаран COVID. Да ни разкажете вашето мнение как се разви инвазивната кардиология през последните години. В България инвазивната кардиология може да кажем, че е на едно световно ниво. И заради това хората може да са спокойни, хората с сърдечно-съдови заболявания, на които им се налагат провеждане на ендоваскуларни процедури или инвазивни процедури, може да бъдат съвсем спокойни, че ще получат медицина на световно ниво. Не е нужно да ходят в чужбина, за да получат нещо по-добро, или и не само като качество от страна на лекарите и компетентност, но и на консумативи, т.е. на стентове, на импланти и така нататък. България е на доста добро ниво в тази област. Ние, ако не беше COVID ситуацията, отново щяхме да съберем светилата в ендоваскуларното лечение, както направихме през 2019 година. Тук в София дойдоха най-големите специалисти от света на Балканския ендоваскуларен конгрес. И те бяха учудени от това, което имаме като база на оборудване в болницата, като болници за лечение на сърдечно-съдовата система и като възможности на лекарите и като консуматив. В края на миналата година нещо революционно, или вие ще ни кажете дали е революционно, се случи с техники от инвазивната кардиология. Вие, екипът ви, спасихте ръцете на трима пациенти от ампутация. Може ли да ни разкажете за интервенцията, тъй като прочетох, че тя най-често се прави на долни крайници? По-скоро вие сте я направили на горни крайници. Да, това е доста интересна процедура. Бих казал процедура, която е последен шанс. Както и вие сама казахте, много често ние правим процедура на долните крайници, тъй като знаем, че българското население страда много от сърдечно-съдови заболявания и запушвания на артериите, както на долните крайници, така на сърцето, сънни артерии. И заради това аз по принцип съм инвазивен кардиолог, но съм и ангиолог. И сега има световно дружество на ендоваскуларни специалисти. Това са хора от съдова хирургия, хора рентгенолози, интервенционални рентгенолози, кардиолози,
ще ми извинят, ако някой от колегите изпусна, които работим ендоваскуларно лечение на всички зони на човешкото тяло, т.е. на сърдечно-съдовата система като цяло. И ние като инвазивни кардиолози работим, може би, в зоната, единствената зона, която по време на процедурата постоянно мръда, т.е. сърцето постоянно си бие и ние си работим. И другото, което е там, съдовете са най-малки. И консуматива, който имаме, ни позволява да си позволим да работим и малките съдове на горните крайници. Имаме този консуматив, имаме опит и, както казах, опита ни от лечението на долните крайници, заедно с материалите, които имаме за лечение на сърцето на тези малки съдове, ни дава възможност да лекуваме и тези малки съдове на горните крайници, които по принцип не са лесни или не са много подходящи за оперативно лечение или байпас, защото на съд, който е под около 1 мм, е трудно да направиш байпас. И заради това, с комбинация на техники, знания и опит, опитахме да дадем последен шанс да спасим ръцете на тези млади хора, защото те бяха наистина млади хора. Родилката, мисля, че беше на около 27 години, другото момче беше на 20 и имаха запушвания на водещите ръце, т.е. момчето имаше запушване на лявата ръка, която му е водеща, т.е. той беше левичар, и представете си една ампутация на пръста на водещата ви ръка, пък момичето беше с десничар и с проблем на десната, на десния горен крайник. Аз се радвам, че успяхме да помогнем на тези хора да останат с ръцете си и да могат ежедневно да си връщат функциите, да се върнат на работа, да си гледа детето момичето, а пък момчето да се върне в университета и като здрав индивид. А пък от друга страна и чисто козметично е доста неприятно. България явно е на много, много високо ниво, но кои са световните примери във вашата област и откъде взимствате и черпите опит? Всичко, което се направи, се публикува. Вече конгресите ни ги спряха, на които ходехме и презентирахме нашите неща. И трупахме опит от колеги, които презентираха техния опит, за да се разменя. Сега минахме и ние на онлайн конгреси, в които разменяме опит. Както и на публикуване на тези неща. За съжалението, тези случаи два, все още не сме намерили време ние да ги публикуваме. Защото когато направихме един друг интересен случай, да стентираме за пръв път в света пациент с дисекация на аорта тип А, да сложим открит стент, не го беше правил никой друг в света. След като ние го направихме с професор Иво Петров заедно и го публикувахме, на един конгрес, една година по-късно в Щатите, дойдоха трима колеги, които ни показаха, че вече имаме не един случай в света, а 10. Тоест, те са видели нашия опит, взели са го и са направили още 10 случаи. И това е най-по-приятно от това да кажеш, че си го направил, когато никой след теб не го е направил, т.е. не ти вярва. А хората са ни повярвали и сме помогнали и на други хора по света, т.е. дали сме и ние нашата капчица към световната медицина, защото и ние взимаме ежедневно такава. Много е важно да говорим това, за да знаем, че и ние даваме принос към световната медицина тук на наш терен. Да. Опитвам се. Аз ви казах, че на конгрес, който беше 2019, който беше традиционален, и бяха светилата. Заедно правихме случай на живо пред колеги от цял свет, заедно с тези светила. Дано, доктор Станков, скоро отново да има възможност за подобни инициативи и за всичко това, което ни разказвате до момента. Много ви благодарим за това гостуване. Благодарим за този разговор. Благодаря на поканата. Healthy Morning продължава само след минути. Останете с нас. Здравейте отново, Healthy Morning продължава. Наш следващ гост е най-усмихнатото лице в българския ефир. Нейна запазена марка са уникалните бижута, нейният смях заразява всички, а нейната чаровност и харизма дава кураж, че всичко в този живот може да бъде преодоляно. Точно за това ще говорим и в следващите минути. При нас е Деляна Маринова, или както всички я познават, Джуджи.
Добре дошла. Добре дошла в студиото ни. Добре. Искам да повторим анонса, че много ми хареса. Така да ме хвалите, много приятно. Аз като един суетен телец много обичам така. Няма да е за последен път, ще идеш пак в Хелт Морн. Как си, Джуджи? Много добре, много добре. Благодаря ви. Чувствам се прекрасно, не знам защо. От началото на тази година мисля, че някак си, може би надеждата е в повече, не знам точно, но очакванията са ми някакви вау, както казват американците. Ние сме и колеги. Лайфстайл предаване правиш в единствената здравна телевизия в България. Как се случват нещата там? Харесва ли ти? Доволна ли си? Знаеш, аз понеже съм, освен, че съм много суетна за ми, доста така, как да кажа, вярвам в разни суеверия и направо ме е страх да се похваля, но сега ще го направя за вас с удоволствие. Много добре, наистина много добре и аз се чувствам много добре. Гостите, които каним, са изключителни и професионалисти, защото знаеш, ние като здравна телевизия каним медицински лица, психолози също, освен звездите, които ми гостуват, така че какво да ви кажа, чувствам се наистина прекрасно. Аз, когато получих предложение да дойда в тази телевизия, то беше точно края на миналата година и аз казах, добре бе, кой в време на пандемия започва нови сериозни телевизионни проекти? Сега всички знаем, че телевизията не е лесна работа да я правиш просто така, въпреки че за зрителя може би изглежда, че е много лесно. Седат си сега трима души, говорят си разни неща, но не е точно така. Но ето и дори в лошите моменти се случват хубави неща. Аз наистина вярвам в това. Така е, но може би сега е моментът, в който трябва да се стартира такава телевизия и виждаме по интереса към нея. Да. За теб, освен на влизането в това ново начинание, нещо друго промени ли се през тази година? Много ли се промени? Промени се, килограмите ми се промениха. Виж как съм се загърнала сега с този хубав шал. Не за друго, защото не смея да се кача на кантара в интерес на истината, за да не си развалям сега хубавото начало на годината. Но по време на така наречения локдаун, аз се научих да готвя. Тоест, аз и преди можех да готвя, но не обичам много да го правя. Сега, нямайки по цял ден какво да правиш, освен да четеш книги и да гледаш филми, почнах да готвя. От което пък мъжът ми е много доволен, нали, естествено. Ама такива неща почнах да готвя. Баници, кексове, какви ли нещо роти. И естествено си ги похапвам, нали, като ги сготвя. Сега няма така да отиват зя. Та малко качих килограми и сега ще трябва да вляза в час. Много бързо. Че телевизията по принцип дава едни повече килограми, отколкото си в действителност. То това е проблема. Кое е нещото, с което най-трудно свикваш в новите правила в условията на пандемия? Ами, сега ще кажа нещо еретично, защото мен ми писна от тая политкоректност, която се жири навсякъде. Аз честно да ти призная, от началото до самия край провеждах един така личен бунт. Общо взето правих неща, които бяха в разрез с правилата. Защото, знаеш ли, аз съм си мислила много по въпроса, тук сега ще го кажа това сериозно. Когато някой излезе по телевизията в сериозни мейнстрим медии и е някакъв авторизиран такъв човек да говори, дали ще е политик, дали ще е медицинско лице, няма значение, и говори някакви неща, които общо взето противоречат на здравия смисъл. И аз като един средно интелигентен човек, научен така някакси през годините да прилагам критично мислене, много се дразних от откровените глупости, които понякога се говореха. И това много, наистина много ме дразнеше. И начина също така, по който ни ги казваха нещата, също много ме дразнеше, защото никой не излезе и не каза като един нормален човек. Абе, вижте хора, случва се нещо ново, не го знаем, или там нещо кажи нормално, а не от сутрин до вечер да ни плашат с ковчези, трупове, найлонови пликове, гробища и какви ли не неща, които така или иначе не сме свидетели, нали, до ден днешен на това нещо. Така че, бунтувайки се на дребно, така да кажа, това беше моят личен така израз да
да покажа съпротива, защото по друг начин няма как. Какво се изрази твоят бунт? Ами, например, аз излизах през цялото време, сега в интерес на истината нямаш как да не го правя, защото, за съжаление, през тази година аз загубих майка си. Тя беше много болна от рак и нямаше как, спестявайки, примерно, да не се зарази от коронавирус. Нали, тя така или иначе умира и аз да не мога последните дни, които ни остават да бъдем заедно, да не прекарам с нея. Така че още в началото, нали, това говоря след март месец, аз всеки ден излизах и ходех при нея, съзнавайки, че мога наистина да я зараза, но в крайна сметка, нали, това не беше толкова важно. Важно беше да наистина последните дни, които имахме заедно, да ги прекараме заедно. Това беше едното. Маска почти никъде не слагах, освен ако не ми се караха, нали. А имаше и такива доносници, между другото, понеже все пак съм някакво популярно лице и пишех непрекъснато. Тя, Джуджи, влезе в ония магазин на 28 април в 4:40 и беше без маска и, нали, някакви такива неща. Така че, общо взето, това е много елементарен такъв бунт. Бунт на древно, както бих се изразила, но пък в крайна сметка това си е моя бунт. Все пак не те ли е страх? В смисъл, близки познати, да кажа, които са се срещали вече с заразата? Знаеш ли, имаш ли примери? Имам, да. Моите приятели от близкото ми обкръжение, които между другото доста се пазеха, всички ходеха с маски и никой не си позволяваше като мен да нарушава правилата. Те всички се разболяха. Ама абсолютно всички. Аз сега чакай да чукам на дърво, защото наистина съм суеверна. Аз за сега поне, сега не знам, може и да се разболея никой. Аз не смятам, че един вирус пък толкова лесно ще ме събори, при положение, че на мен през живота ми се случиха доста, даже преди 2 години имах доста сериозна операция от доста сериозно заболяване, така че пък сега в крайна сметка, ако трябва да умра от вирус, ще умра от вирус. Да, ма предпочитам да умра на сцената някакси така. Или в телевизионния фир. Да си говорим за проблема, който споменаваш. Да. Той е с сърцето. Разкажи ни малко повече за него. Ами, 2019 февруари месец ми откриха така нареченият миксом в лявото предсърдие. Честно да ви кажа, аз въобще не бях чувала за такова нещо. Това е доброкачествен тумор, който се оказа, че е доста срещан при сърцата, нали, при сърдечните проблеми. Аз даже дълго време си мислих, че сърцето е може би единственият орган, който не произвежда тумори, обаче се оказа, че не съм права. Слава Богу, сърцето не, много рядко има злокачествени тумори при сърцето. Но как се случи, аз... Примерно, въобще през ум не ми е минавало, че мога да имам точно това заболяване, защото общо взето симптомите му са като на много други. Да кажем, аз в продължение примерно на 3-4 години, сега не знам колко, но започнах да получавам едни такива леки сърцебиения, които много бързо преминаваха. Примерно някакво леко задъхване, ходейки напред-назад, обаче аз това го отдавах на примерно това, че малко съм понапълняване. Сега човек като понапълнение, нали, понякога се задъхва, като прави някакви неща. За сърцебиенето е нормално, плюс аз всеки получава в някакъв момент. И това бяха симптомите де-факто. Но този тумор си е расъл в мен. Не знам колко време, защото няма как да разбереш, нали, точно. И в един момент той започва много да ми пречи, защото де-факто клапата, митралната не може да изпомпва добре кръвта и кръвообращението се, там не знам какво се случва всъщност, забавя се, нещо, нали, не е окей. Аз получих един хрип, тук ми седеше на гърлото, който, нали, ти искаш да го изкашеш, ама не можеш. И задъхвайки се, започнах да си мисля, че имам нещо на белия дроб. И мислех да, викаме, е добре, крайно време вече да отида да си направя някакво изследване на белия дроб, нали, някаква снимка, защото имаше моменти, в които аз дори вече като се наведа да си завържа, примерно, обувките и се задъхвах, което беше много неприятно. И тогава работих в една друга телевизия. Там, за да се качиш към студиото, имаше бая стълби. Аз вече на втората стълба бях абсолютно каталясала. И нали, съм си артистка по душа. Се правих, че говоря по телефона, нали, ако мине някой колега да не ме види там, че пръхта, като не мога да си взема въздух по стълбите. И беше много смешно. И споделих, не знам, аз по принцип съм от хората, които не споделят, когато нещо им не им е добре, но не знам, там с една колежка споделих, че ще си направя такова изследване на белия дроб. Тя казва, не, я си направи на сърцето, защото
мъжа ми имаше някакъв подобен проблем и се оказа, аз викам хубаво. И прибирайки се към нас, аз живея близо до Сити клиник, кардиологията на Сити клиник на околовръзното. Бе, викам, я да завия така лекичко. Съвсем случайно. Да, съвсем случайно. Не отидах при познат лекар, не отидах. Изключителни професионалисти, аз прегледаме доктор Янева, просто си записах час. Тя ми направи много обстоен преглед. То вече на ехографа се видя какъв е проблема. И оттам нататък, просто за 2-3 дни след това, всъщност аз влязах за операция, защото то няма друг начин за лечение, освен оперативния. И особено пък в моя случай, нали, при така доста сериозен вече като размер тумор, е най-добре да бъде такава, как се казва, кардинална операция. Не лапароскопска, примерно, а такава, която е отворена операция. За съжаление, има един доста сериозен белег тук, защото те ти отварят гръдната кост. Но така, оперираме доктор Келчев, пак в Сити клиник. Той е шеф там на хирургията, на кардиологията. Изключителни професионалисти бяха всички ти, изключително. Професор Иво Петров, пък той ми прави коронарография, защото се правят доста изследвания преди това. Така че, въобще, аз не искам сега конкретно на всички да казвам благодаря, защото със сигурност ще изпусна някой. И за сестрите говоря, и за санитарите, всички, които бяха там в хирургията. Така че сега се радвам, че мога да го направя, че преди пък нямах възможност да им благодаря от ефира. Само белегът ли е това, което ти остава като последица след да. Операцията? За щастие. За щастие. Аз съм говорила пък с доктор Кантарджиев младши, който каза, че ще ми го оправи. Но мисля да не си го оправям, поне не сега. Не мога да ходя с тези големи декултета, с които ходих преди, но... Знаеш, беше много странно, защото аз абсолютно, отивайки към Сити клиник тогава за преглед, въобще не очаквах, че може да има нещо сериозно, и то такова сериозно. И си карам аз колата, отивайки... В първия момент, нали, тя, доктор Янева, каза ми, нали, седнете сега за малко. И аз викам, опа, явно нещо сериозно, нали, що така вече задълбочено седнете и така. И като ми каза, в първия момент диагнозата беше много странно, все едно не се отнася за мен, все едно за някой друг. После, нали, това са първите две минути, после на третата минута всъщност осъзнах, че аз имам, нали, сериозен проблем. И веднага аз така съм устроена, че като има някакъв проблем, веднага включвам на режим как да го реша този проблем. За всичко е така. Дали ще е здравословен, дали не, няма значение. И като чух, нали, тази диагноза, веднага казах какво трябва да направим, как се... Даже си спомням, че то беше вторник ден, в който отидах и тя каза, нали, трябва с операция, няма как по друг начин. Аз викам, добре, кога? Утре ли? Утре? Не, утре не мога, утре съм на снимки. Ама, нали, някаква такава истерия ме беше обзела малко или много. Но както и да е, разбрахме се там кога, какво, що и вече си карам към нас. Ама аз имах тогава чисто нова кола и чисто нова пълто. И си карам и си викам, боже, аз сега така не мога да умра просто е така, защото кой ще ми кара сега новата кола и кой ще ми носи новото пълто. И въобще бях много така, много беше смешно, после ми беше смешно. Но наистина за това нещо съжалявах бе, че ако евентуално умра, няма да съм си поносила новите неща. Така че бих казала на зрителите, аз ще пита и зиноседе новите дрехи, защото не се знае кога какво. А след тази интервенция на нещо препоръчаха ли ти? Спазваш ли някакви мерки, не, някакъв режим? Не, пих едни лекарства там известно време, то няма как, нали, трябва да се пие. Аз даже на 20-я ден след операцията, всъщност единственото нещо, което ми беше дискомфорт, понеже гръдната кост, както знаете, тя е най-дебелата кост в човешкото тяло, мисля, че сега не знам дали не бъркам, чисто медицински, но тя се реже с един флекс, за да ти отворят гръдния кост. И после това е много болезнен. Смисъл, костта те боли, иначе сърцето, нали, то... Няма то какво. То даже си работи вече окей. Нали? Аз даже викам, боже, аз съм можела да дишам. Аз толкова бях свикнала да не мога да дишам, че като го махнаха това миксом, аз взех, че продишах и викам, леле, това няма такъв кеф, нали, човек да диша. И на 20-я ден аз заминах за Италия. Между другото с приятели и даже докторите така, викам, аз заминавам и доктора вика, бе, не, сега къде сте? Бе, викам, заминавам, няма какво, нали. Обаче ходих с един такъв
как се казва, като пояс, което ти пристяга всъщност костта, за да може да зарасне. И си пътувах напред-назад и ми беше много добре. Казваш, че си лекувана и операцията е направена от изключителни професионалисти. Избрала си да го направиш в България. Защото много хора, когато имат сериозен здравословен проблем, избират да се лекуват в чужбина, ако имат възможност за това, разбира се. Означава ли това, че започваме да градим все повече доверие към медиците и у нас? Аз съм от хората, които никога не съм имала лошо отношение към българските медици. Няма някой, който да не е минал през някой лекар или през някоя операция или през някакво ощупване. И в тази връзка въобще не съм си помислила да ходя в чужбина, честно казано. И даже в самата болница всичко на световно ниво, казвам го абсолютно, с чисто сърце, лекарите. И знаеш кое ми направи впечатление? Аз наистина друг път съм била по болници. Точно вечерта преди операцията, нали, те идват да те видят, да ти разкажат на другия ден какво точно ще се случи, нали, как ще протече самата операция. И направи ми много силно впечатление, защото не го казаха само на мен, казаха го и на... Имаше още две жени с мен в стаята и на другите две, на които им предстоеше операция. Нали, те ти обясняват това, това сега ще направим, така ще направим. И ако Господ е рекал, всичко ще мине. Това много рядко можеш да го чуеш от ортодоксален медик, нали, лекар. Наистина е много рядко. Обикновено се смята, че е в противоречие медицината с вярата. Тези хора там всички, това са млади лекари, нали, повечето бяха около 40 годишни. Млади хора, млади мъже и жени, които говореха по този начин и аз бях, наистина това ме изуми. Е, това нещо, което ме изуми, не знам, що пък толкова се изумих, но наистина не е често срещано. Първата част на това предаване показахме също млад лекар, също от тази болница, така че е хубаво, колкото се може повече да ги показваме. Само да кажа, че добрите български лекари не са само в тази болница, в интерес на истината, навсякъде са, навсякъде ги има. Естествено, има и тези, които развалят доброто име на българския лекар, но това пък къде не го има? Това е всяка една професия и при телевизионните водещи. Така. Някои сме добри, някои не особено. Това е в рамките на жегата. Какво мислиш за ваксините? Сега е най-актуалната тема в момента. Не съм антиваксър, само да кажа, но аз лично от грипна ваксина никога в живота си не съм се ваксинирала по никакъв начин. И сега това, което си мисля, ако не ме задължат, нали, защото сега всички повтарят как не е задължително, но ако утре ти кажат, ми ти на работа не можеш да дойдеш, ако нямаш ваксина, или не можеш да пътуваш или къде си, ако нямаш ваксина, така или иначе, вероятно всички ще се ваксинираме. Но не бих се ваксинирала, ако някой не ми го наложи. Говоря за COVID. Да, ако не ме задължат, няма да се ваксинирам. По един или друг начин. Но така или иначе, аз имам малко по-особено отношение. Пак казвам, различно от мейнстрим отношението към този вирус. Да, той го има. Тежък е. Някои хора го изкараха много тежко. Факт. И мои близки такива. Но... за съжаление, имаше хора, които си отидаха, но това от всяка една болест и от всеки един грип може човек да си отиде от осложненията. Така че тук имаме малко инфовойна, малко инфоепидемия, по-скоро бих казала, отколкото реална такава медицинска. Но за съжаление, пък... да, времето ни свърши неусетно, но пак ще те поканим. А в Healthy Lifestyle показваш, че и звездите боледуват, да. За съжаление. Така ли е? Много, да, много често се случи. Дайте за хора като нас. Аре, сега ние ще боледуваме, пък те не. Айде, моля ти се. Боледуват... Обаче там се отварят повече да говорят за това, защото все пак това са лични, да, интимни неща. Това. Аз не знам. Ето, вие ме попитахте преди да ме поканите дали ще си говоря за проблема. Ама разбира се, защо да не говоря? Плюс това, човек като е малко или много публично познат на аудиторията, той трябва да си споделя нещата, защото вероятно има много хора като мен. Ето аз, ако не ми беше споделила моя колежка да отида да си видя сърцето, може би нямаше се сета и може би щях да умра, примерно, откъде да знам, случва се, можех да се задуша. Така че трябва да се говори, да, оказва се, че холивудските звезди имат доста сериозни заболявания. И знаеш кое ми прави впечатление, че повечето от тях са на психологична основа обаче. Може би и нашите тук звезди са така, но не смеят да си признаят. Като ме фане някоя лудост, пак ще дойда ви гостувам. Винаги си добре дошла.
Благодарим ти, Джуджи, за този разговор и успех с предаването и до скоро. Ние те гледаме. А после вие ще ми гостувате. Няма да се измъкнете тога така. Обещано в ефир. Много благодарим. Джуджи беше наш гост в този толкова увлекателен разговор. За съжаление, обаче, времето ни приключи. Това е краят на днешната Healthy Morning. Живеем ви приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.